Поста хора, аз съм Пипонски. Днес ще направим втори епизод от Ашито Редстоун оцеляване. Ето го. Влизаме и докъде бяхме стигнали, не мога да се седя. What? Да, последно ви показах и тук къщата. Уау! Добре. Докато заради чънковете ще изчакам малко. Не знам какво има в честа. Нищо. Той у мен няма нищо. Добре. Сега. Слагам много да се пече. Ох! Имаме ли кирчоца? Имаме. Спринт! Това беше айрена от тук. Пиги. И тук има, аз ви казах. Да оберем. Така е. Пиги. Мале как кричи. Така. Да се качваме нагоре. Онази къща не е за първоначално. Първоначална дребна кутия. Изпекане. Пет айрон с едно. Хе-хе. Сега ще започна една дупка надолу. И почваме с кирката. И да, в миналия епизод съм сигурен, че сте забелязали, че играх с MKP Master, защото Майнкрафт ми бъгна, а в момента не съм с MKP Master и си играя. Трябваше просто да си рестартирам телефона. Тъмнилка е направо. Гледай сега. Пинг. Добре, ще спра клипа, като намеря мина или нещо по-интересно. Ще се върна отново. Добре, хора, току-що, както се сетихте, спрях на пауза Мале! Спрях на пауза точно и тук и прокопах ето това и намерих това. Има ли някой? Това е... Олеле! Доста време ще ми е нужно. Фаза да го експлорна.
качвам се горе да си взема айрана и да си направя айран кирка. И стоун кирка още една. Вау! Невероятно! И вижте колко близко от къщата! И на какво ниво е под земята. Вау! Сега. Ето го и красивия айрон. Имаме още 3. Едно да изпечем. Сега. Ама аз колко айрон имам? Оле-ля, аз имам 11. Това. Ще си направя пуп. Йей! Ето вижте ме сега. Пик. Уи! Опа. Пинк, айрон е готов. Вземем си айрона. И това ще ми трябва. Това. Де ножица? Ножица и лопата. И още една стонкирка за всеки случай. Защото сега да си изкарам. Това е тук. Това е тук. Това ще го заменя с това. И да отиваме. Къде са? Ето я. Ой. Като стигна долу, ще го пусна отново. Бупи! Тук сме, а сега трябва само да проверим. Тая е противна вода. Я видим. Добре, нищо. Има айрон. Да, той. Не. Добре, това ли беше? Тайният проход на Батман. Айрон. Аз идох за айрона, не за друго. Защото съм беден на айрон. Никога не съм намирал такова в мое лично Майнкрафт оцеляване. И Torch. Ау. Айрин. Стига ми толкова What?
Стигам и толкова айрон да се качвам нагоре. Опа! Ето това мразя. До крайно това ми очи. Ето го и края. Добре хора, като намеря изход, нагоре ще се върна. Добре хора, ето вече съм в къщата. Наспах си току-що, защото беше такова. Спрахме 11 айрон. Можех и повече да съберам. Но добре, ще отида в минута и ще събера колкото се мога повече айрон и ще се върна отново. Добре, горе сме вече. Събрах 24 айрон и половин стакс. Такова. 11. Това. Остана ни каскет. Само да видя колко айрон имам. Оле, имам много айрон. Защо? Като вали. Добре, като се изпече, ще се върна обратно. Добре хора, върнах се. Та ето, поукрасих съвсем малко къщата. Изпекох айрона. И в момента имаме 19 айрон. Да, взех 5 айрон, за да направя това. Да си сложи честплейт, иначе бях така. А вече съм така. Сега да направим една малка украса. Така, колко имаме? 8, 9, 10, 11, 13. Май 14 вече всичко също е 13. Оп. Като ги обера, ще се върна обратно. Върнах се! Извинете за многото паузи, обаче просто не искам да ви показвам кое какво правя, защото ще отмине много време. Добре, направих това. Сега да покрасим къщата. Ще гледам да вървя по това. А те след време сами ще порастат. Добре хора, това беше от мен. Аз бях Пипунски, коментирайте, оценявайте и чао.